Санде, как го виждаш днеска? Как го виждаш днеска? Явам се рабе, сърш. Да не се сърди, че го биеш. Добре, имаме го заснето това. Какви са ви горе до очакванията за днеска? Ще ви е най-добрия. Кой го виждате като победител? Радо кучето е ясно, аз така Сашо Майш за него... Underdog? Да. Ще успорвам със сигурност. Кой очакваш да излезе победител? Аз съм пристрастен. Това е ясно. Кой ви е фаворита? Радо. Кой ще бие на изхвърлянето? Сан. Трейдър! Кой ще бие на изхвърляне? Радо. Кой е Радо? А, Радо. А кой ще бие на тласкане? Пак Радо. Не знам, аз съм за Радо тук. Кой ще бие на ескезарко? Сан, бе. Чето се раздава много топа, че го бе. Сигурен съм. Не, разлика ще е много малко. Джан Биякажи като най... За сигурност... Опитен. Възрастен. Как ги виждаш нещата? Зависи Радо какво ще изтласка. А на изхвърлянето? Определено има. Ако ще върне. Ако ще има. А на изхвърлянето? Е, на изхвърлянето най-браво. Саш. Добре. Демек имаме игра. Да. Още един ръгбист, нали? Да. Да питам ли за кой си? Аз съм за развитието на спорта. Това е добре. Добър отговор. Едно високо момче. Кой ще победи днес, бе, Сами? Нашия човек, Ради. Как и виждаш двете движения на изхвърляне, кой бие? Радо. А на тласкане? Да, Радо, дошъл съм да го победя. Бруно, who's gonna win it? Радо. Как ги виждаш днес, Радо? Най-лошо, че го кръсти, Сами. Няма друг шанс. Сандо между другото каза, че единствено каза, надявам се Радо не ми се сърди, че го бия. Ще му е за първи път. Принцип ти снимат отстрани. Мисъл, така отстрани или така, ама отзад не знам. Кой си искаш да оттукам? Ами, не е така. Е така. Чисто отстрани. Подобните правят, не знаеш как сте. Ярвица, днеска кой ще победи? Радо. Твърдо за. Пристрастна ли си? Радо. Не. Идол, какъв е регламента? Регламента е стар уличен уейтлифтинг. Играят на камък, ножица, хартия и победителя казва кой да започне първи. Съответно, който започне първи, има право да избере колко килограма да сложи на щангата, почват от празен лост. И ако, примерно, аз сложа първи, 100, което най-вероятно, ако съм аз, няма да го направя, ти имаш 3 опита да ми ги платиш. Ако ги платиш, слагаме нови килограми. Пак ми ги плащаш. Като обаче има стратегия, ти мога да ме атакуваш, аз съм солото, ти ми плащаш 100 и слагаш 110 и вече аз те гона, сес. И тогава се обръщат нещата. Мръсни номера може да? Мръсни номера може да справя, да. Мисля, че Радо ще победи, защото той е по-добри в нашите сърца. А чисто визуално кой те пленява повече? Ами кой повече ме привлича? Не мога да кажа. Може би бих избрал и двамата. Ха-ха-ха! Това не го кажа никога! Да е видно! Дай да спи, като ще цъкър ти. Раз, два, три. Платено е! Чакай, върт, е. Ей, дай една монета! Айде, отново. Айде, вие да не сте си гаджета, бе! Айде, пак, камо, новица хартия. Раз, два, три. Ей! Сандо почва. Кой иска да почне първи? Сандо.
Добре. Ти? Аз съм почвам на плоска. Добре. Радо почва на изхвърляне, Сандо на тласкане. Първи опит. Браво е! Good lift! Стой за Сандо. Двамата успешно, браво! Ами, мисля, че имаме много успорвана битка, обаче обема тренировка си ще си каже думата! Ще си каже ли думата? Трябваше те от мен. 115 за Радо. Следва 115 за Сандо. Ай, Сандо, тя по-тле. Браво е! 115 успешно и за двамата, браво! Си за Сандо. Може, има така опция. Не пресирайте човек. Айде, Саши! Айде, момче! Хубав опит! Ауче!
Яко ще пак. Ще ги направиш! Колко? Кой ще извика за 130? Ой, 130. Не съм сигурен, че са правени в залата. За човека с трикото! Правил съм ги в залата. Да видим. Айде, Рабко! Айде, Радо! Науче! Което е факт. Александро! Хубав опит, Сашо! Александро! Нищо, добре. Има право на още два. Имаш право на три. Науче! Александро! Трепна въобще при всеки опит. Беше бетон. Право. И Сандо беше добър. Изненадани ли сме? Това е четири казачите. Да. Факт. Всички бе хуя. Имам фенична треска. Видяхме техника. Видяхме експлозивност, там бяха много. Рали?
Как ще протече от там тук нататък състезанието? Абсолютно не мога да се кажа. Не може, трябва да кажеш кой ще победи. Не може да се кажа, аз съм вече много победена от факта, че обема тренировка няма значение, ами по-скоро дения талант на работа. Съжаление. За съжаление? Не бе, аз и двамата съм си ги окичила в кола на дивана, ама... Браво, Рали, много си готина. Единия ми е гаджет. Вече не мога да помасям. Жорка? Нещо не снимаш като да, ето. На мене само тук ми снима, нали? Не, само главата. Това, защото там си мислите, това са уроли и се управлява си мисъл. И рано като ти гледам в гърдичките. А, ей. Гърдичките! AKA титките. Гърдичките. Мимо, че така как мислите? Е, да, не са... Бомби, да. Да, верно. Кой ще бе? Коментар след първи кръг. Тика на хвърли очакванията с близо 6 кг. Той май надхвърли и своите. И своите. Ни на себе си. Какви са ви мненията след първи кръг? Ами ние би закъсняхме малко. Само добре, слухува, какво ви очакването за втори кръг? Да се заслужавам. И имате ли фаворит? О, Радката винаги в сърцето. Това ще му го пуснем за Коледа. Аз съм виждал тази битка силно 10 пъти вече, но винаги е Радката. Рали, какво става са? Я разказвай. Има напрежение. Дигането ли говори, но, бе, да, и нещо друго. Аз съм под страшно напрежение и ми се свива корема. Браво, Санде! Стой, Трейси, здраво! Браве! Добре! Браво! Бърз коментар. С три думи. Още загряха. Не, загряха вече. Тоест. Две думи. Напрежението е много сериозно. Това са три. Много добре. Сто 53. Бързо с три думи. Нещо с три думи.
Обичам да ям кюфтета. Ишкембе. Всички обичам ишкембета. Ой, ясно, че си сетове. 153 за Сандо. Браво, бе! Много хубав опит, браво! Психотака. Рано е като разярен тигър в клетка. Айде, ало! Стигате по тока, ле. Ало! Че. Айде, браво! Трешея! Азер! Браво, бе! Добре! Много хубаво дигане! Ауч! Hey!
Нищо добре! Имаш ги, дай! Браво, бе, Сандо, бе! Браво, бе, момче! Браво! Хубаво, 164 за Рао! Айде, Рао! Без да те затиска, Лол! Еса! Айде, спокойно! Ама си 8 часа за рива. Давай, Ранко! Аро! Айде, фокус! Айде, Радо! Айде, Радо! Айде, рай! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Айде, може! Браво! Браво, бе! Сто шестдесет и седем! Айде, Санде! Браво! Това беше, браво бе! Браво! Реч! Тежко беше, да. Право само да взема ръка да дигам пак толкова тежко. Честно казвам, мисля, че ще ме пие много на тласкането. То си го пише. Хеви лайт тук. Ако искате да дигате тежко, ще дай.
Браво! Браво на всички! И още! Това беше всичко, викайте!